Младежите са туризирани се. Темата, че има трафик не ги вълнува и ето това е нещастието. Изхвърчане на пътник от автомобила. На мястото пристига екип на пътна полиция. Имаме вече двама ранени участника. В какво състояние на пътна полиция пристига, оказва мигновена първа помощ на пострадалите. Виждаме другият пътен полицай да изолира района и да поставя сигнализация. Задължителни операции в случай на тежки или на леки пътно-транспортни происшествия. Районът е подцепен и сигнализиран. На място пристигат и лекари от екип на спешна помощ, или това е така вече популярната служба 1111. Това е най-мобилният отряд на спешната медицинска помощ, които са болизирани с мотори или с АТВ-та. На мястото на пътно-транспортното происшествие пристига и медицински екип